Не издържава теста за пол. Кой е този тест, брат? Ти знаеш за кой тест говориш? На Федерацията боксовата, която беше ръководена от руснак, агент на Русия, осъден за измами, за подкупи, за залози и за такива неща. И това е направено преди година и половина, за да се случи това хибридно мероприятие на руската пропаганда, което в момента всички толкова лесно захапват като такова, като рибки. Цък-цък кълват. Хвърлиш им малко червейчета и те ходят да кълват рибенцата. Пат. Колко е лесно да се бържиш на глупостите на руската пропаганда, не мога да си го обясня как човек не се замисля, че това момиче има майка, баща, сигурно има любим, сигурно има там братовчеди, близки приятели, дето се чувстват наранени. Тя самата как се чувства наранена от цялата тая пропаганда, как тя ще живее, как тя ще, след цялата този хейт. Това нещо замисли се или вас не ви пука за някой, който не е красив, висок, като вас, бял и християнин. Всичко друго няма значение, да мре. Така ли? Еми не е така. Нека следи и хората да си имат щастието. Какво? Какъв е проблем? Васлива набиха. Италянката сама се отказа. Даже момичето и италянката се извини. Дори за това, че е направила постановка за да се откаже от страх, е изключват от италианския национален отбор, защото самата тя се е изложила и заради коментарите и въпреки извиненията изключват, защото не беше честно. Добрият спортист е той, който може и да губи. Ние имаме толкова свидетелства български спортисти, като паднат и почват също и с тръмпягата. Като загуби изборите, тук открамнаха ми изборите. Хода, брат, това Митю Пищоя, това американския Митю Пищоя, Тръмп, разеш. Поря ги катагнята, ги поря, английски тук по цял ден самото им говори. Поря ги катагнята, тук катриби, пълня ги катагнята, кебабчета пълнени с кюфтета пълнени с зайци, зайците пълнени с кашкавал. Тук черпя ги, такива са различни, трампягата и гледай тук подържават. Всеки псува мене, аз някой от вас обидих ли? Не. Казвам ви, че не е редно да хейтвате без да знаете за какво става въпрос и да давате мнение като крайна инстанция. Не е редно. Не е правилно. Вашите деца някой ден ще станат жертва на същата тази омраза. Нашите спортистки, българските, като спечелят, утре българка като спечели, понеже ще е малко по-груба в лице, защото българите не се славим с най-големите красоти на света, да знаете, не знам, там по принцип много лъжат за красотата, ама не е така, реално. Така имаме повечко чут. Насача не напразно всичките ни до една певици в България са с операции на носа. Има причина за това. Нали? Та да идваме от такова народче, да се правим на мис свят и на такова и да обиждаме всички други. Всеки е хубав, и аз с големия нос съм си хубав. Аз се харесвам, разбираш. И ти, защото и ти имаш голям нос и ти си хубав. Носа ни определя кой трябва да живее и кой да не живее добре. Разбираш? Колкото сме с големи носове, нали? Дано Тръмп да спечели. Спокойно, брат, няма да спечели. Колкото и да кълнеш. Никакъв шанс няма. Какво стана тук? Някой подари нещо, бе? Подаряте ли? Ей! Подаряте ли? Хубаво, бе? Помниш ли? Гали от класата. Да, бе, как да не го помня? Чай с на стари години кириза такова, наблизко почнах да не виждам долу. Българина, не. Брат, не всички българи. Има много българи, които са супер готини. Има хора супер прогресивни, отворени, широко скроени. Има хора, които, нали, са добри. Просто си в интернет. Какво мисля, че в Америка нямаме тапанари тук, ли? Има. Просто в интернет хейтерите имат вече място на изява и ги виждаме. Преди, като ги имаше, нямаше как да ги видим, защото нямаха достъп да си покажат какви спрели табаци. Просто сега ги виждаме. Това не означава, че са повечето. Напротив, аз съм убеден, че в България повечето са добри хора. И са толерантни и
нали, имаме и толерантни хора. Естествено, има и нетолерантни. Ама, пак да кажа, никой не избира как да се роди. Никой не може да избере как да се роди, така че нека да уважаваме всеки един човек, независимо от цвета на кожата му, външното му състояние, дали пасва в стандартите, които вие си мислите за красиви или не, дали каква религия изповядва, расата му. А няма никакво значение. Трябва да се научим да виждаме през упаковката и да виждаме същността на човека. И мисля, че това е правилно. Ето и тук ме псуват. Затова, че им казвам, че не е редно да се мразим. Ба! Що така е? Що така е? Аз обидех ли някой случая? Или... Знаеш, хората тук си мислят, нали, имаше едно проучване защо бедните бели хора харесват Тръмп, защото богатите обикновено не подкрепят. Има, нали, естествено някой друг такъв расистски задник, ама повечето не са. Подкрепят демократите, защото там е много по-бизнес ориентирано, има дългосрочни планове, има смисъл, има както да е. Бедният бял човек, понеже няма нищо, това е говоря, нали, алтернативно и в България. Харесва хора като Тръмп, защото те им дават надеждата, че цвета на кожата им дава някакво предимство. Един вид той може да си каже, аз може да нямам пари, ама поне не съм зле като черния човек или като в България ромите или, нали, така, нали, един вид ти с нещо си повече, нали, само заради това, че имаш кожичката си. Разбираш? Не защото ти си работил, не защото ти си дал труд за нещо и това като последно нещо, което притежаваш, защото ти нямаш нищо друго, освен кожата си. И някой, ако ти каже, че хората са равни и ги побърква, защото как може аз да не съм, ти знаеш кой съм аз, и как може те другите да са равни с мене. Това е причината да ги имат тези хора. Това е причината. И ще отнеме време да се говори на тая тема, хората да се осъзнаят. Ще има такива първосигнални обиди, ще има хора, които реагират, ще псуват, ще мразят алжирската спортистка, ще мразят китайската спортистка. На времето мразиха Серена Уилямс. Толкова имаше мемета от руската пропаганда срещу нея, нали, че не знам си каква е била, що е била. Всеки като загуби, деца вика, на кривия уй и космите му пречат. На кривата ракета и космоса й пречат. Като лисицата, като не стигне грозата, ви казват то кисело. Така е. Това е причината да се случат тези работи. Хубаво. Добре. Новак Джокович, гордеем се. Новак Джокович, добър тенисист. Като човек, там антиваксър беше нещо, беше се... Като човек, там антиваксър беше нещо, беше се... Хуле. Що се ръгаш така, ти е простак? Що правиш така, бе? Що правиш така, бе? И аз сега всички да ви кажа, турнето на Гуми не го и започва. Вдигнах така, нали, интереса с всяки други теми и да влезем към най-важното. Турнето на Гуми не го и започва 9 май. 9 май. Майко, бах съветската пропаганда в главата ни. 9 август. И са след няколко дена. Moonlight Варна. Заповядайте, забавляваме. Спокойно, бе! Светът е прекрасно нещо. Дай да се отпуснем, разбираш. Да не е хубавичко. Ще има, аре, дърти сме, дебели сме, но още го правим добре. Бре! Ще гърмим, разбираш. Имаме нова песен, Гуми не гуй. Записахме, ново видео ще излезе. Надявам се да стане видеото още преди 9 август.
да зачешем това. Мега простотия, естествено. Хора без чувство за хумор, не я слушайте, няма да ви хареса. Хора без чувство за хумор, такива спрели, дето не обичат да се смеят и да се забавляват. Не слушайте, не идвайте на нашите концерти. Нашите концерти са за хора, които са леки, така не им пука, готино ли е, хубаво ли е. Отиваме и се забавляваме, защото няма време, брат. Колко е часа? Още колко години ще живеем? Аз съм на 51 години, ставам тази година 52. Колко да изкарам, още си там 5-10 години, я изкарам, няне. Разбираш, дай газ, да не е хубаво, да се забавляваме, се усмихнем, да направим една добринка на някой друг, той да направи добринка на трети, да си говорим хубави работи, да не са палим за глупости, да не е хубавичко. И така. Много хора пишат и Конса е много по-голям талант, ама се прева кариерата заради тъпия оригофрен. Конса е талант голям. Конса ще бъде на турнето. Конса е брутален. Сега ще вземе участие в нови тракове албума на Гумени глави. Иначе ако визираш мен тъпия оригофрен, брат, какво ти кажа? Цял живот ги е имал такива като тебе. Все нещо съм им виновен. Простете ми, не съм искал, без да искам, живея. Простете ми, без да искам да нараня вас, правя моите неща и те са случвали. Простете ми, без да исках. Става дора, тако да направя, харесва ми, правя го. Дай се да се самоубия, защото на вас не ви харесва. Ами, какво да направя? Харакири, да се сипя такова отрова, да се отровя с хапчета, се прережа вен, какво да направя? И аз искам да живея. Като не ви харесвам, не ме гледайте, какво гледат. Тук псуват, ме гледат, какво ме гледат. Ема там други профили, гледайте, товарищ Путин, надъхвайте се там, превземете света, ще вас завземем тук, ще вас освобожда, отидете, освободете нещо там. Мен какво ме занимавате с глупост? Аз си живея, правя си музичка, готино е, тук гледам си семейството, имам си 2 прекрасни деца, прекрасна жена. Родителите ми са живи и здрави, прекрасни хора. Супер е. Какво повече му трябва на човек? Сега идвам, ще се видим с аверите от едно време, ще излезем на сцената, ще видим хора, публиката пак ще гръмни като едно време. Нещо в февруари месец ти казах, че ще спечели трампягата и май ще познае как мислиш. Няма спечели, брат, ама никакъв шанс няма. Камала Херис обяви надпреварата само преди 2 седмици и вече изпревари във всичките свинг щати. Като имаш предвид да те говоря ли, то няма да е интересно на другите хора, защото съм запознат с тези работи. Примерно, републиканци, 30% от републиканците не понасят Тръмп, ще гласуват за Камала. Жените 80 до 90% от всички жени ще гласуват за Камала. Чернокожите 80% ще гласуват за Камала. Латиносите към 60-70, защото някои от латиносите имат, нали, са такива дедовожи, са по-консервативни и някои от talking points на републиканците, на трампягата там за дедо Боже, тук ще дойдат едни травестични ловият, нали, тези глупости може да ги оплашат и да гласуват, да кажем пак там води. Белите мъже, сигурно поне 50%, ако не е по-голяма част, също ще гласуват за Камала. Така че Тръмп няма никакъв шанс. Той предния път победи, като победи над Хилари Клинтън, победи с 3 милиона гласа по-малко, но спечели електоралния коледж. Просто обърна тези щати, които са свинг щатите, и то с много малка разлика. Следващия път Байден като беше, дето Байден, дядо ти разрежеше дори по-възрастен от този суперстар човек, какъвто е Тръмп, защото Тръмп е 78. Това е най-стария кандидат ever, който рънва в американската история. Възрастен, спрял, не знае какво говори, обърква думи и имена, не знае къде се намира човека. Сега на всеки може случай възрастен човек е, ама просто посланията са му ridiculous. От тази нататък минаваме. Има различни щати, различни религиозни общности, нерелигиозни всяки. За мен една от възможните изненади е завинаги червения щат Юта, където има мормонска общност. Там лидерът е Мит Ромни, който е
с мормонската общност. Мормонската общност, хората ходят на мисии, всеки един от мормоните прави 2 години мисии в Латинска Америка. Имат супер симпатии към емиграцията, цялата тая антиимиграционна пропаганда, която се води, нали, се едно дойдеха тук и не имигранти, ще убият, ще открамнат, ще изнасилят баба ми. Ти баба имаш ли? Нямам, ама ще изнасилят. Знаеш ли такива? Те са супер про-имиграцията, така че доста вероятно дори супер републикански щати да станат сини. Доста вероятно е, ако не този път, но доста вероятно е дори този път и Тексас да стане най-накрая син, защото големите градове в Тексас са сини. Сан Антонио, Остин, Хюстън, Далас, Форт Уърт са демократски градове. Мисля, че Форт Уърт, не знам за Форт Уърт, но другите са пълни с млади хора. Другата причина, която Камала Харис ще спечели е последните 8 години от предния път, когато Тръмп спечели до сега 22 милиона бейби бумърс, хора, които са от там родени от 45-та до 60 и коя се водят бейби бумърс, са починали вече от старост или от корона или каквото и да е. В същото това време 44 милиона джензи, генерация Z, са влезнали във възраст, която е така да могат да гласуват, са над 18 години. Аз имам двама. Дъщеря ми е на 18, по времето на изборите ще е на 19, сина ми ще е на 21. Така че те всичките в джензи, 80, ако не 90% са за демократите. Няма никакъв шанс Тръмп. Трябва да се мисли, брат. Виж сега, има едно нещо наречено прогрес, нали, еволюция. Всички опити този процес да бъде спрян, винаги в крайна сметка на лонг търм, може да имат някой път някоя победа, да върнат една крачка назад, но винаги човечеството прави 2 крачки напред. Затова днес караме коли, електрически, аз имам Тесла, имам соларни панели, напълно автономен, давам една стинка за нито за Путин, нито за саудитците, нито за ойл компаниите. Тук разбираш, ето това се нарича прогрес. Затова днес не караме коне, защото има прогрес. Защото ние се развиваме. И нали, знам, че за някои хора всяка една промяна е страшна. Нали, сега как ще натиснат той копче тук, защото нали, отначало хората са правили така с телефоните. После с копчета цак. После като излезнаха в плат скриновете, аз и жена ми фриквахме сега какво да направя тук, разеш? Майко ще откача, разеш и шашкат се хората. В момента тези процеси са по-бързи от всякога. Нали, технологиите сега, квантум компютъра, който изобретиха тук в САЩ, ще изпреварва всички. Брутално, нали, технологично предимство пред всички с много. Разбираш, в момента технологичното предимство в Съединените щати. Не искам да звучи обидно. Не казвам да карам хората да се чувстват зле. Всички имат далавера САЩ да са добре, защото САЩ като технически гигант, технологичен гигант, дава на света не само за себе си технологии, ноу-хау за нещата как да стават. Ето вижте, в България, въпреки Борисов и Пеевски, въпреки тяхната брутална корупция и опити да се спре развитието на държавата, все по-добре и по-добре става живота. И ще става по-добре. Въпреки кой каквото и да прави да се опитва да спре живота да се подобрява, той ще се подобрява. Така че няма. Ето сега Тръмп ще ви е. Сега хора, знам, че ви е яко да сте расисти, знам, че по този начин си галите егото, че с нещо сте превъзхождате другите раси, другите общности, като гей общността, примерно и така нататък, но фактите са такива, че всеки човек във всяка една общност има таланти. И дискриминацията само ощетява икономиката и ощетява и вашия джоб. Вашия джоб също. Дискриминацията ощетява вашия джоб също. Защото, примерно, сега излезнаха тук икономически данни, Америка най-леко премина през финансово, през пандемията, именно заради имиграцията. Защото имигрантите контрибютват. Имигрантите плащат данъци, но те не могат да вземат пенсии. Не разбираш? Тръмп е човека, Харис индика. Тръмп е немец и шотландец. Дай майка му, защото е имигрантка и баща му, защото са имигранти, да го махнем и него. И на майката и бащата на Харис са имигранти и на Тръмп. Това е разликата. Харис е изключителна жена, изключително умна,
Политиките, които иска да прокара, са мега яки. Аз не мога да разбера какво лошо. Каква злина да